И здравейте хора, днес ще играем Brawl Stars отново. Като започваме с един епик Star Drop. Пин на Дарил. Добре. Тук имаме и подаръци. Ето вижте. Епик подарък. Пак епик подарък ми дава. Още един. Супер, подава подарък 10-50. Тук има много неща за отваряне. Спокойно има и Legendary Star. Пак епик. Още един подарък. Да. Стопър. Лейкън. Епик подарък. Само подарък, някакви спинове ми дава тук. Амаха. Дайте ми някакъв скин, герой. Няма да се сърдя на скинове също. Този какъв късмет има да му даде митик герой. Подарък. Да, супер стика. Имам сега нещо, което много хубаво ще ви хареса. Само аз го виждам. 3 бена. Legendary Star Drop. Моите герой. Бе, човек, защо? Барли скин окей, ама с Барли хич не игра почти. Hypercharge. Hypercharge най-напрямо. Спрей. О, тук имам нещо. Какво е? 100 точки. Хора, това ще бъде всичко от видеото. Чао! Оставете лайк на видеото ми и се абонирайте за канала. Това много ще му помогне, защото имам още 3 абонати. 3 човека да се абонират за 100 абонамента. Ако това стане, ще направя видеото каквото видео искате, само да го напишете в един коментар. Чао!